Току-що Слави ми се обади по телефона и ми каза: Дан, искам да вземеш камера, рекордер, труби с пясък, осветление, още осветление, стативи, дрон, гимбал, кабели, разклонители, човек, човек и още един човек, дим машина и агрегат. Но после Дан ми каза: Добре, но теб ще искам статив, RGB пура, обективи, втори гимбал и батерии. Стисахме си ръцете и потеглихме към Пловдив. Преди да започнем, искам се възползвам от това, че датата е 12 декември и да честите рождения ден на майка си. Мамо, честит рожден ден, обичам те страшно много и ти благодаря за цялата подкрепа, която си ми оказвала през всичките години. Всичко това нямаше да се стигне изобщо до тук, ако не беше ти и твоята подкрепа през всичките неуморни и безсънни нощи на работа. Благодаря ти. И здравейте, приятели! Аз съм вашия любим Дан и това е първия влог за 2020. Аз съм в Пловдив, с мен са Алекс и Сашо. И сега отиваме към нашия любим Слави от The Clashers, след което ще правим същото, което правихме преди почти 2 години, а именно ще ходим да снимаме трейлери на новата му вече трета книга. И така, събрахме се с Слави и сега бързаме, защото трябва да отидем до обсерваторията, нали така, Слави? Така, да, защото нещо не дига телефоните и е важно да сме там на време, да не вземат да я затворят. Че тогава ще стане забавно. Ама и да няма обсерватория, пак ще се оправим. А, ще се оправим, с толкова техника, как ще няма да се оправим. Накупихме ядене, така сякаш ще стоим там месец, кажи речи, но всъщност ще ни стигне за няколко часа. Да, монстърчета колкото желаеш. Това ни е колата между другото, така че ще си подминем колата. О, вътре ще е перфектна жега. Давай. Бах ти само табате. Ти лути си. Оставаме хора, че трябва да се оправим. Преди да продължим с видеото, искам само да ви известя, че на 21 декември ще направим лайв с Sony България, на който някой от вас ще има шанса да се здобие с нова камера. Гледайте ни на 21 от 8 часа в Facebook страницата на Forbes Synthesis. А сега, обратно към видеото. Мисля, нали, двете коли ще се движат успоредно. Да. И така, нали, заедно. Да. И аз ще снимам от тази кола и ти ще караш и просто, нали, със саунд ефект ще направим някакво пресвяткане силно и ти ще си вътре, след което, нали, ще пробваш да запалиш, не ставаш, ще излезеш, ще се огледаш и след това ще продължиш, ще видиш, че примерно ако е тука, нали, е там отвътре ще идва някаква силна светлина, ти ще тръгнеш към тази светлина, зелено ли лаво можем да го микснеме, ще премигва, ще бъде много готино. Добре, е това е хубаво. Камерата влиза в окото ти с макрообектива. Да гори в очите, примерно, да. И наближава. Как огън, как, нали, запалваш огън, искрите и после отражение в окото ти на това, което снимаме. Следно като слагаме дърво, като слагаш дървета, нали, се разпръщава, да. И тръгват искри. И близък кадър на окото и може да има някакво отражение. Да създадем бял фон, примерно можем да го отразим много светлина в самата обсерватория. Създаваме бял фон и снимаме силуета ти как правиш някакви неща. Смисъл, ние ти снимаме в гръб, ти ще черен. И отгоре върви... Не, целият фон ще бъде бял, за да може след това да те изрежем и да те сложим на фона на галактиката. Разбрахте, добре, ще пробваме и това. Айде, качваме си и тръгваме. Сега се качваме и отиваме към обсерваторията да я огледаме. Който трябва да го пренесем докъде ще го ползваме. Заради това имаме 25 метрова макара, за да не го мъкнем по горище. Да. Имаме и разклонител, който е толкова, не знам колко са. Супер. Доста. Това ни е едното осветление, другото осветление. Тук имаме щипки, гафери. Добре. А неща против комари имам. А, така. Сандбагове, 3 имам. Дим машината отдолу, рефлектор, тубичка за допълнителен бензин, 5 литра мисче. Има ли бензин? Да, пълен е. Няколко статива съм взел да има допълнителни да ползваме. Ще оправим и всичко, което е към допълнение, ще се оправим. Идеята ми е, че имаме много неща. Кадрите отварят вратата.
Намирам ключове къде са. Так, так, светвам ги. Даже натиснах някой. Това и това. Да, натискам ги и тук светва. През това време има кадър как ме следва, отивам до... Стефан беше, нали? Да, да. Ще ми разкажеш от къде се контролирам за това нещо цялото. Заставам, правя се, че го контролирам. Пускаме някакво машина, не знам, защото гледам, че шуми. Ще може ли да се завърта или не? И през това време се тичат войсоверите. И сега гледаме към Вселеното. Откъде се гледам? Слоби, откакто има фотография, не се гледа. Приемам нагласам го, зазвук всичко точно. И идваме тук. Кадра е как гледаме някакви тела, ще посложим снимки. Точно е като такова трейло. Ние можем после с Corner Pin да му сложим по екраните, така че... Слави, да. Моето предложение е за да го направим както се трябва, да качим осветлението тук и стативите и сандбаговете, нали не всичко разбира се. Ще направиш ли светлъж и рано ние ще тук светлим с нашето осветление, за да бъде контролирано. Е, няма ли да е по-кофти, защото виж тук как хубаво свети от всякъде. Не, не, те не ще светлим. Е, толкова осветлението, стигаме да няма фликър. Тераската. Тераската. А, само да питам, ние тук до колко хора можем да седим на това? Рядко падат тия решетки. Okay. Ако гледате този влог, значи камерата е оцеляла докато е падала, така че няма ядове. Смисъл подготовката ни за тези кадри е стотици пъти по-мощно от предния път. Помниш ли, Дан? Какво? Първата книга е, като снимахме трейлерите на пещерата, отидахме буквално с 2-3 камери с... Даже осветление нямахме, помниш? Имахме малкото Aperture M9. Ми не си спомням даже. Дето Илия го държа. А сега брача агрегат, дим машина и големи осветления. Добре, дано да станат яки. До след малко. Трудно, нали един кадър ти влизаш, има осветление към тебе и после ще има друго осветление. Добре, как okay. Идеята отварям така? Тука? И вече ще има осветление върху теб. Някакво дребно и ти като светнеш ще се увеличи. Светвам така, цак. И тръгвам към телескопа. Тук трябва широко. Много широко. Да се хвана. Пипам. След което отиваме назад, той почва да се бжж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 жžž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 
Добре, аз предлагам да започваме да сетваме. Celebrate, celebrate, celebration, celebrate, celebrate, celebration, celebrate. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my glass. Boy, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad. Oh yeah. Свършихме всичко както трябва и е яко. Добре, другата учета. Дай да ги прибираме. Чаша, фана. Добре.
приключихме с първата сцена с тези приятели. Тук снимахме обсерваторията, гледахме галактики, между другото реални неща. Много яки неща. Отваряхме обсерваторията. Горе-долу 2 часа. Вие сте гледали, може би, вече трейлера, който е около 30 секунди, но ние се занимавахме 2 часа. Джобовите са ми пълни с техника. Сега целият катун, защото то се е катунче малко, трябва да го фанем и да може да го покажеш него. Сега ще имаме в гората, ще бъде много забавно. А сега? Е това нещо, видите ли го? Трябва цялото да влезе, е тук. Отиваме да вземем едно момче, което ще ни носи още апаратура, защото сме с само много малко, нали, едва се помъкнахме 40 курса нагоре додолу, докато ги докараме. Но сега отиваме да се търсим места, където първо да палим огън, второ да имаме силуети и трето да фанем млечния път. Така че очаквате още готини работи. Сега ще опитам нещо много глупаво и той да го хвана в ръка. Моя си го хващам без проблем, но този... Никакъв проблем! Никакъв проблем! Васе, какво правиш? Търс пликче за буклука. Което по възможност да ме побере и мен. Чакаме в момента Слави и Алекс да дойдат, след това му оставам обратно камерата. И... Нямам представа Алекс какво е снимал. Ако влога не ви харесва, ще ви оставя инстаграма на Алекс, за който го хейтите. Ако ви харесва, ще ви оставя инстаграм, ходите му кажете браво. Сега продължаваме. Сега правим сцена от багажник на кола. Светнали сме цялата гора и Слави ще кара в нашата баничарка. Аз съм в багажника на този прекрасен Форд. Аз го снимам с неговия гимбал, защото моя отказа по някаква странна причина. Не знаем каква, още в обсерваторията. Сега Алекс се качва отзад, той ще ми помага и няма да имаме BTS. Съжаляваме, но за сметка на това ще имате ебати якото видео, хора! Един и половина. Добре, подготвихме сцената за час и половина, която ще е горе-долу 10 секунди отново. Но много яко се получи. В смисъл кадрите, които станаха. С колата, с една светлина в бекграунда. Истото ни е 250 фурдо. Друсане и динамика, да, защото да. Той без това е такъв пътя. Да, ще го снимам на ръката. Няма да е толкова е по-бързо, колкото това да няма разлика по скоростта. Добре. Ти с атомуса или директно на това? Аз ще бъда отзаде на задната седалка или някъде ще застана, ще управлявам атомуса. В смисъл, виждаш светлинката, не... Значи, когато ти минава тази граница, аз го минавам. Когато ти харесва, не... Там горе няма никой, нали? Не, бе, качвай се. Не, аз ще намеря наш. Искам да погледна как изглежда и след това ще решим как ще го осветим. Ама аз, нали, излизам на бора или не? Не се вижда на камерата това. Добре. Места кола. Забавно ли ви е? Е, това трябва да снима някой. Снима го някой! Аз си опен. Окей, тим тук е добре. На мен светлината тук много ми харесва както е. Да, аз заради това питам. Искам да пробваме с една светлина някъде от тук лека, просто мен да ме огрява и насам. Не, с тебе ще те огряме така или иначе отзад. Да, аз сега така излизам от към бора и давам напред. Причината в момента да използваме тази лампа, която реално погледнато почти не прави нищо. И ако човек погледна в средина си, добре, това какво прави в момента? Причината да я използваме е защото там е чернилка. Нас ни трябва поне малко да се вижда в сенките. Да не е черно. Не, още по-зелено. Е такова. Още. Беше синичко. Е така. Не, това е много зелено. Не, беше. Е така беше горе-долу. Дай да ходя да го оставя там сега да видим. Къде е зад? Я, гледай го от тук, аз ще го оставя и казвай дали ти кеш. Усили го, имаш още за сила. Другото копче. 26-8-1-8-5. Остави я там и да се стои, какво ти пречи? Излизам от колата, тръгвам. Чуваш ли ме? Слушам те. Минавам напред силует.
Наближавам. След това един кадър по-на мен, където заглеждам се уж страхливо, изведнъж ставам безстрашен и излизам от кадър. И ти продължава след това с камерата в краката и светлината изпълва вече. Имам един въпрос. Питай. Това ще го местим периодично, нали, за да е по-силна светлината, но когато стигнеш до нея, какво правим? Няма да стигам до нея, това е идеята. Снимаш ме как тръгвам, плахо. Следваш кадър отпред, кътваме. Да. Сплава. И така изчезва всичко, тъмно и книгата излиза. Едно и също просто те сним от различие, което значи, че ние там трябва да го направим по-скоро да изглежда по-скоро нещо тип портал, а не просто светлина. Еми не, така се става сега, какво правим да изглежда? Да, а за там говоря по-скоро. Ми и там, сега дим машината къде ще е включен? Ето тук ще е. Оп, лекичко. Ако ти е удобно, както си леко приклекнал, вече си спрял, да. Леко да погледнеш и да не се изправиш както си погледнал, веднага да се изправиш, а и с леко прикрачване тогава да почнеш да се изправиш. Чакаме дим машината да зареди. Ни отново, сега е 5:16. Преди изгрев. Да, между другото скоро ще започне да става светло. Снимахме макро кадри върху най-якия огън, който успяхме да спретнем. А имаме кренвирши в колата, които ще пекнем, макар че от тези дървета, където купихме от това, малко ще понамирисват на мазута. Това са дървета от илиенци. Между другото искам да забележите прекрасната луна, която ни осветява. Толкова е слънце. Силна луна тази вечер, пълнолуния, макар че се спомня, че залезе от там, ама тя се завъртява тя и пак... Тя се завъртя. Да. Не, тя от там залезе, превъртя се и отида там. Да, и се заблича много близо до идея изведнъж. Пак сядам пред огъня, вече нямам косми по ръцете. И не виждаме нищо, когато слагаме кабела. Хуча луната. Снимаме. Много е як. Човек, те е трейлери, ако ги сравниш до другите, в момента би ги нахейтил. Не, направо надминахме. Аз съм сигурен, че всичко с глоби ще стане брутално. Да. Три трейлера до тук и четвърти, ако го направим на Blue Hour. Да, ми то след половин час ще почне да излиза. Аз затова искам да загасим, за да видим небето как е. Айде да загасим, аз нямам търпение. И лампата угасва. О, красота! Мале, това ми наду главата. Само ви кажа, е там има къща. Снимаме ли, чуваме ли се всичко точно? Така, приключихме снимки. До сега приключихме и влога на Слави. Сега е... Точно 6.32. Да, 6.32. Алекс... Здравейте. Измръзна. Той снимаше Behind the Scenes. Половината влог, който гледахте и моя и на Слави е сниман от него. Той беше асистент, беше гафер, беше режисьор, беше много неща. Пане, моля. Най-вече е уморен. Така че... Всички сме уморени, всички си раздадохме душата днес. Абсолютно всички. Не днес, а през нощес. През нощес. Следващия човек. Васето. Режисьор. Гафер.
асистент, техник, какво се сетите? След това, разбира се, Слави, масовка, след което имаме Миро, който е съсед на Слави, е така. Той дойде, значи, и стора след. Е, ще ходим на обсерваторията, искаш да снимаме. Кажи ти просто. Аз трябваше, да вдигна дрона и си тръгна, обаче не стана точно така. Реших да остана. Да, реших да остана. Като мигам, боли кръста. Колко кило е то? Това е триподъл на Слави. А, на този асистент стоеше Forza 300, което е 300 ватово осветление, 44 100 лумена, ако не се лъжа, на 1 метър разстояние. След което има е това малко маничо. Това е Forza 60 ватово, не съм сигурен, мисля, че беше 11 000 лумена. Тя е на директен ток, докато другата има 50 000 адаптера. И после имаме ето това. Това, пепче, което не трябва да удрям. Това е агрегат 65 кг на бензин и ни прави ток, за да можем да си подкараме осветлението. Наистина беше много и не знам какъв ще е влог. Това е просто чил влог. Ръката даже вече ме боли, но тази нощ. Прибираме, след което се изнасяме. Не, трябва да, значи има много объркване, защото на обсерваторията, когато бяхме и там не можехме дори не да си светим с фенерчетата на телефоните, а да ги гледаме екраните на минимален брайтнес. Изобщо. В смисъл, там ни забраниха да дишаме. Общо взето. От към светлина. Не можеше един фотон да се отрази в нас, деца вика. И загубихме много време. Един час някъде, час и нещо, седяхме там и правихме таймлапс, който ни трябваше за интрото. И не можехме да излезем дори с колите, защото те бяха точно пред таймлапса паркирани. И рано ние като бяхме там, много бързахме да го направим всичко и много голяма кочина стана. Слави там загуби една батерия, а тук загуби едно осветление. Малко Aperture MC RGB. Аз май не загубих нищо. Аз не загубих нищо. Еми, супер! Но да, хора, като цяло, надявам се ви хареса. Беше доста труд, доста дълга нощ и най-вече подготовка. Чувам коли отзад вече се движат, нашите коли, защото тук сме единственото живо нещо в околността, в момента поне. Радвам се, че пак казвам, нали, бях избран на Слави да продуцирам този проект и... Защо благодаря на Слави на видеото, като мога да му благодаря на живо, е така. Слави, реших да ти благодаря на видеото, ама вместо това викам направо на живо да ти благодаря. Така че мерси, че ни избра нас да ти го снимаме. Приключихме и сега потегляме обратно към София, нали така? Точно така, мал човек. Бати, заспалите, така. Всички сме перфектни, много сме свежи. Аз съм си запазил атомовчето в мене, за да мога сега да си прегледаме заедно тук всички кадрите, които сме снимали цяла вечер. Има общо 22 сцени, които са с доста вариации и тейкове. Доста ми харесва атомовчето, препоръчвам го е така за те от вас, които занимават. И за тези от вас, които просто са тук за да се забавляват и да отбиват време докато ядат, до после. Ето ме отново, изкъпах се, хапнах и заспах за 18 часа. Честно да ви кажа, хора, това бяха може би един от най-добрите снимки, които някога съм имал, тъй като имахме страшно голяма химия между целия екип, всеки се опитваше да помогне, всеки правеше неща, които дори не трябваше да прави реално. Дори ето за например съшето, той трябваше само да ни кара. Аз му бях казал, вземи си възглавница и си спи в баничарката, смисъл, а той помагаше. Алекс също, той трябваше да снима behind the scenes, а междувременно помагаше с мъкнене на стативи, с оправяне на осветления,
Васето по същия начин. Той трябваше да режисира и в същото време пак мъкнеше, опараше осветления. Алекс се занимаваше и с дим машината. Миро, който дори не е наш човек, той е приятел на Слави и той през половината време ми държеше Атомуса и записваше и беше много добре. Наистина кадрите изглеждаха страхотно и всичко се получи невероятно. Общо взето нямам търпение за следващия път, в който се Слави ще снимаме нещо и се надявам той да бъде скоро, като нали разбира се не говоря за видео или нещо такова за YouTube, а по-скоро за нещо такъв тип, някаква продукция, която заедно ще правим, защото всеки път усещането е прекрасно. Съжалявам за гадното аудио, бях забравил да си включа микрофона. Както и да е, искам да ви уведомя, че си направих Patreon акаунт, в който ще качвам ревюта на техника, бекстейджове от продукции, също така walk-around-ове на сетове, туториали, лайвове, на които ще едитвам, wallpaper-и, tips and tricks и още доста неща, които може да отидете и прочетете в линка най-отгоре в описанието. Това видео бе качено преди 2 седмици в моят Patreon, така че ранен достъп до видеата също е нещо, което ще получите. Ако искате да видите 4-те трейлера, които със Слави направихме в това видео, долу в описанието ще оставя линкове към видеата, в чието начало ги е добавил. Когато снимах това видео, се реших да спра да качвам снимки от фотосесии и да се съсредоточа върху изцяло мои снимки в Instagram. И ако отидете в Instagram, който е Данилиев с две лъта, ще откриете адски много снимки от сетове. От много различни сетове, от пътувания и от още доста неща, които смятам, че ще намерите за интересни. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника може си да купите от Фотосинтез. Като не дайте забравяте, че на 21 декември от 8 часа ще имаме лайвстрим, на който някой от вас ще се здобие с нова камера. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао! Камера, рекордер, турби с пясък, осветление, още осветление, стативи, гимбал, кабели, удължители, разклонители, човек и още един човек. Дим машина и агрегат. Агрегат, брат.